Добре, нека се потопим в наръчника на професионалния домакин за Airbnb през 2026. Това е една стратегическа подготовка, пълна с експертни съвети, чиято цел е проста. Всеки имот да бъде виждан по-често и, разбира се, да се резервира повече. И така, стигаме до големия въпрос, който вероятно всеки собственик си задава в един момент. Защо имотът ми не се резервира? Наистина е разочароващо, когато имаш страхотно място, но то просто си седи там, невидимо за потенциалните гости. И знаете ли, отговорът почти винаги се крие в една единствена дума – алгоритъмът. В този наръчник ще минем през 4 ключови точки. Първо, ще разберем каква е целта на алгоритъма. Второ, ще разгледаме 5 златни ключа към по-високото класиране. Трето, ще видим кои са 7-те убийца на видимост и накрая ще завършим с един много конкретен план за действие. Добре, нека започнем от самото начало. Преди всичко останало, трябва да сме наясно с една фундаментална истина. Алгоритмът на Airbnb работи за Airbnb, а не непременно за домакините. Неговата основна, всъщност единствена цел, не е да помогне на собствениците да печелят повече, а да генерира максимален брой резервации за самата платформа. Просто казано, той показва на гостите тези имоти, които според неговите изчисления имат най-голям шанс да бъдат резервирани. Всичко, което ще обсъждаме от тук нататък, проистича точно от тази логика. И сега преминаваме към проактивната част. Какво реално можем да направим? Нека разгледаме 5 основни стълба, върху които се гради една наистина успешна обява с високо класиране. Първият ключ, разбира се, са отзивите, но тук има една много важна подробност. Вече не става въпрос само за общата оценка с звезди. Дяволът, както се казва, е в детайлите. Тази графика го показва съвсем ясно. Алгоритма вече дава двойно по-голяма тежест на индивидуалните оценки по категории, неща като чистота, точност на описанието, процес на настаняване. Това на практика означава, че дори един малък пропуск, например в чистотата, може да има огромен, наистина огромен негативен ефект върху класирането. Този цитат от Triad Vacation Rentals е показателен. Залогът е наистина висок. Нека бъдем наясно. За 2026 година практическият минимум, към който всеки трябва да се стреми, е средна оценка от 4,9 звезди. Всяка оценка под 4,8 вече се смята за рискова зона от алгоритма. Откакто беше въведена през 2024, значката «Любимо на гостите» се превърна в, може би, най-важният видим индикатор за качество. Получаването й трябва да е абсолютен приоритет за всеки сериозен домакин. За да си представим мащаба, само за първите няколко месеца след въвеждането й, домакините с тази значка са регистрирали над 13,5 милиона нощувки. Това число само по себе си показва колко агресивно платформата промотира тези имоти пред всички останали. Цената е един от малкото лостове, за които от Airbnb съвсем открито признават, че влияят на класирането. И данните го потвърждават повече от категорично. Какво точно означава това число? Ами, според данни, цитирани от Hostaway, обявите, които активно и динамично намаляват цената си с поне 5%, генерират средно с цели 22% повече резервирани нощувки. Изводът е ясен. Статичната цена просто оставя пари на масата и губи потенциални резервации. Бързата комуникация не е просто въпрос на добро обслужване на клиентите. В света на Airbnb това е директен сигнал към алгоритма, че домакинът е активен, надежден и ангажиран с процеса. Ето и доказателството. Проучване на IntelliHost, направено сред над 5000 имота, показва, че домакините, които отговарят за по-малко от час, получават с 16% повече дневни преглеждания на обявата си. Разликата е огромна. Да, официалното изискване е 24 часа, но реалният стандарт за успех вече е под 1 час. След голямата актуализация през лятото на 2025, алгоритмът започна да дава много сериозно предимство на обяви, които показват скорошна активност. И тук говорим както за активност от страна на гостите, така и от страна на домакина. Една замразена обява, която не се пипа с месеци, бавно, но сигурно губи позициите си. И тук е важно да се отбележи, че дори и най-малките интеракции имат значение. Когато гост добави имота в своя списък с желания,
когато изпрати запитване, когато домакинът актуализира календара, всичко това са малки, но важни сигнали към системата, че обявата е актуална, активна и желана. Добре, след като разгледахме какво трябва да се прави, е време да обърнем внимание и на това какво не трябва да се прави. Това са онези често срещани грешки, които буквално убиват видимостта и активно потискат класирането на иначе добър имот. Главната снимка е може би най-важният единичен елемент от цялата обява. Защо? Защото алгоритмът измерва нещо наречено click-through rate, т.е. какъв процент от хората, които виждат обявата в резултатите от търсенето, реално кликват върху нея. Ако никой не кликва, системата си прави извода, че обявата не е интересна и започва да я показва все по-надолу. Ето един бърз 30-секунден одит за главната снимка. Заслужава си всеки да си зададе тези въпроси. Трябва да е светла и да изглежда професионално. Трябва да показва най-силното предимство на имота. Дали ще е уникална гледка, басейн или пък невероятен интериор. И най-важното, трябва да спре скрола и да накара човек инстинктивно да кликне. Следващата много честа грешка са лошите общи заглавия. Едно заглавие като «уютен апартамент» не казва абсолютно нищо нито на госта, нито на алгоритъма. От друга страна, описателното заглавие вдясно е пълно с ключови думи, които хората реално търсят в търсачката. Така се помага на алгоритъма да разбере за кого точно е подходящ този имот и да го покаже на правилните хора. Нека групираме и останалите грешки, защото те всъщност са навици, свързани с бездействие, които директно потискат класирането. Първо, липсата на каквато и да е стратегия за събиране на скорошни отзиви. Второ, статичните, непроменящи се цени. Трето, бавните отговори. И четвърто, замързената обява без никакви актуализации. Всичко това са големи червени флагове за алгоритъма. И така, стигаме до финалната, най-практична част от този анализ. Време е да съберем всички тези съвети в един прост, но ефективен график за поддръжка, който всеки може да следва. Ето как цялата тази теория може да се превърне в практика. Това е примерен план за действие. Седмични задачи, които поддържат обявата жива. Месечни задачи за оптимизация и проверка спрямо конкуренцията. И сезонни, по-големи подобрения. Следването на подобен график превръща управлението на обявата от нещо хаотично в един систематичен и успешен процес. А в крайна сметка, ако трябва да обобщим всичко в едно изречение, то е това. Алгоритъмът се опитва да предвиди кои домакини са надежни и кои имоти ще доведат до доволни гости и добри отзиви. Като се следват тези стъпки, на практика се изпращат точните сигнали. Когато целите на домакина се припокрият с целите на алгоритъма, той го възнаграждава с по-добра видимост. Толкова е просто. И така, финалният въпрос, с който завършваме, е насочен към бъдещето. Конкуренцията в Airbnb става все по-силна, а алгоритъмът все по-умен и взискателен. Така че въпросът вече не е просто дали една обява е добра днес, а дали е подготвена да бъде успешна и утре.